нещо съм понастинал малко, лудото магаре ме мъчи, ама от време на време някой друго хапче и се поуправям. Надявам се скоро да се излекуваме всички. И ни се надяваме. Добре, да пристъпим към нещата. На дневен ред касае въпроса за патрулните автомобили и техните авточасти. Както казахме, да отменим дилъра на авточасти, тези са прекалено скъпи, няма къде да си ги позволя. Тоест, говорим за сервиза като цяло. Не знам механици откъде се снабдяват, обаче части, цените за части, които ми обявиха, бяха много високи. Разбрах. Много, много слабо ви чувам, да не би нещо проблем с гласните струни, нещо ларингса. Не. Не вярвам да е от това. Защото аз покрай тая настинка нещо при мен запушени уши, ако може малко по-силно да говорите. Анимацията беше перфектна в този момент, какво се паде. Не обещавам, ще положа усилия. Колкото мога, ще се стара. Благодаря. Така, нужно не е да ни предоставите също няколко документации, които да въведем в полицията. Няма откъде да ги изкараме. Ние ще трябва от вашата счетоводителка или от кметството, или от пътата. Това е въпрос към Асана, счетоводителката долу, младата девойка, която видяхте. Добре, все пак ако желаете да ви споделя идеята за това нещо, да сте наясно, дали сте за, дали сте против. Да, аз по никакъв начин не бих искал да преча на полицията. Това е един хубав и двустранен процес, взаимно да не си пречиме, ако разбирате. Да, става въпрос, че не искам да допускаме на лов браконьери. Все пак дивеч е ограничен. Сребърните елени ли, за тях ли говорите? Чувам, че изчезват напоследък, да. Предлагам всеки, който е запален лоджия, да минава през районното управление, да се изважда разрешително за това нещо. И дали е годен все пак, дали има оръжие, дали има лиценз, дали го поддържа, дали е психически годен за ползване на това оръжие. Разбирам, прекрасна, хубава инициатива, страхотна идея, да. Другото, което искаме да ви споделиме, мисля, че имаме човек, който с удоволствие ще представлява държавата в съда. Извинявайте колко некултурно от моя страна, ама тук е телефончето ни, Твитъра. Съжалявам, порок. Пристрастил съм се тук към тези съобщения. Няма проблем, господин Кмете. Господа, да ми припомните още какво беше? Пропускаме нещо. Също така бихме искали нов носител на гуми, защото... Тези са прекалено износени и много често се пукат. Тоест да разбирам, че качеството на каучука все пак не е достатъчно добро. Абсолютно. Да, изобщо не е добро. Окей, това са преговори. Аз съм склонен да се наема, да започна едни преговори. Въпросът е, че не знам колко време ще ми отнеме, а и също така производителите, дали ще се навият толкова лесно. Дали няма да искат нещо от нас. Трябва да сме подготвени на всичко. Маля, ще изнудвам полицията. Добре, ще водим тези преговори. Аз предполагам, че и останалите граждани ще се включат в тази инициатива.
А Да, това е да видим инициатива, какви още. лична инициатива от страна на полицията ли е, Ами, доколкото разбирам? не само. Дочухме доста оплаквания от гражданите и заради това решихме, нали, да го внесем и ние на дневен ред. Да повдигнем този въпрос пред вас. Въпросът ми е, че ако се наложи да преговарям с автомобилната компания и преговорите протекат по малко по-усложнената процедура, в този случай общината трябва да си позволи някои разходи. За съжаление обаче ние не разполагаме с такива. Как бих могъл да си позволя тези разходи в момента? Ами от данъците на гражданите, господин кмете. Всеки от нас живее в този град, трябва да плаща някакъв данък. Ами, до момента не сме го обрали този въпрос. Данъците. Да. Това не е лоша идея. Все пак хората ще почнат да си купуват имоти. Нали, вие издавате разрешителното за строеж все пак. Точно така. Не, Значи не кой друг да. да прибираме данък имоти, а? Не е лоша идея, данък имот. Ами, няма как. Все пак трябва да се отдържа данък печалба от Точно брокерите, така, от точно строителната така, фирма. да. Разрешително Правиме и. за действие на някакъв вид бизнес на територията на града. Определено. Тук набираме в общини обороти, лека по лека нещата ще се движат. Точно така. Има Не нещо, подават, бе. което ми излезе от главата. Не е толкова важно. Колеги, бихте ли ми припомнили? Етих? Да, има още две точки, за които. Да. Не последната точка, предпоследната ми кажете, която съм пропуснал. Нека оставим предпоследната за последно. Ако искате колега да си коментира Изчакайте само въпроса секунда, само с секунда, кмета. извинявайте. Слушам ви, господин адвокат. Здравейте, кмете, как сте днес? Здравейте, точно в момента съм в една среща. Ако може, само след няколко минутки да ви върна обаждане, защото в момента имам едно заседание и не е културно от моя страна да го прекъсвам. Макар и за вас. Да, абсолютно. Да, разбирам ви, няма проблем, ще изчакам вашето обаждане. Ще ви Върнете ми върна обаждане при обаждане първа възможност. при първо удобно за мен време, да. Благодаря, ще чакам. До скоро. Извинявайте, по работа ме търсят. Да, Съжалявам, няма че. проблем. Така. Другото нещо, което ми изскочи от главата, колегите ми напомниха, беше един стар закон в стария град, който доста хора си мислят, че живеем още в него и спазват него, господин Кмете. Да пуснем ли да гласуват гражданите отново за него? Става въпрос за червения светофар. Е, имате ли Какво спомен в стария ни град? относно червения светофар? Ами, хората си мислят, че той се третира като знак стоп. В момента в този град не е написан такъв закон. Съответно полицията го санкционира това нещо. Но ако желаете, в смисъл дали ви допада, лично на нас не ни допада, но за гражданите го правим все пак да имат избор, да гласуват. Ако на тях им допада, защо не? Извинявайте, какъв точно проектозакон да вие гласите? Ами става въпрос за червените светофари. Помните ли в стария град как работеше системата? Когато светофара е червен, трябва да спрете напълно, да се огледате, Тоест ако няма така нареченото минаващи по трасета. правилото, да, така нареченото въведеното правило за маркиране. То не е за маркиране, то е червеният ви светофар всъщност представлява знак стоп. И ако няма движещи се МПС-та, може да преминете Да, точно така. Да маркираме, безопасно. че сме си спазили закона. Да. Все пак това ще си остане наказано. Ако някой мине без да спре на червено, със сигурност ще бъде санкциониран. Аз съм чул, че глобите ви
Чегловите са ви доста солени. Може ли този въпрос да обсъдиме с вас? Ами, може да. Кажете какво ви притеснява. Би желал да прегледам пълният списък на глобите, както сте ги оформили в момента и евентуално да направим някои дребни корекции? Ами, аз мисля, че глобите все още стоят при вас. Трябва да имате достъп на тези. Добре, ще погледна в компютъра, ако се останало копие. Ако не е останало копия, ние ще ви издадем ново, не е проблем. Ще ги пратим пак на секретарката ви. Хубаво, добре, добре. И вие, между другото, запознахте ли се с новото превозно средство? Да знаете, че в магазина вече имаме нов автомобил. Пинчо, вапит Пинчо. Ами ще го видим, господин кмет, това не е. Видяхте ли го по улиците? Сигурен съм, че няма да ви създава кой знае какви проблеми, защото максималната скорост на този автомобил не е кой знае колко висока. А ускорението също не е кой знае колко високо, но за сметка на това е така много неугледно и хората ще го харесат, защото определено няма се откоряват с него и ще могат да бъдат по-дискретни. Надявам се. Да преминем към последната точка и да не ви задържаме повече. Така, слушам. Ами, установихме, че в районното управление и като цяло в нашата система има един малък пропуск. Искаме по някакъв начин да го запълним. Става дума, че хората, които стават защитени свидетели или искат да бъдат под закрилата на закона, ние по никакъв начин няма как да им гарантираме тяхната сигурност за живота поради липса на бронежилетки. Понеже бронежилетките са изчислени точно колко само за полицаите, които са на работа. И се чудим дали няма някакъв вариант да ни снабдите с тях. Аз да ви снабда с бронежилетки? Ами, съжалявам, аз няма как лично да го направя, но познавам един влиятелен човек, който може да го направи. Но той е много, много сложен на тема преговори, оговорки. Аз бих могъл да говоря с него, но той много внимателно, как да кажа, си подбира партньорите. В общи линии трябва ви специално разрешително да разполагате с... за да може да си говорите с този човек, макар и чрез мен. Мога ли да ви подам нещо? Мисля, че ще го заинтересува. Не думай. Интересува този човек това, което ви подавам. Какво точно ще ми подадете? Не думай, верно ли бе? Подавам книгата на кмет. Изненада от Лестер. Заповядайте, господин кмет. Изненадата от Лестер. Найс. Мога ли да попитам ви откъде сте се здобили с този екземпляр? Ами, за съжаление, в момента установяваме останалите неща. Секретна информация. Няма как да ви споделя. Тече разследване за намерените неща в даденото нещо. И няма как да ви споделя, всъщност. Окей, разбирам. Добре, ами аз бих могъл да преговарям с Лестер, но не съм точно сигурен неговите желания какви ще са. Така че, ако все пак ще трябва да ми дадете малко време, да взема да му се обадя евентуално, ако трябва да поизчакате малко или не знам как. Това ли ви е категоричното решение за това, което искате да получите от Лестер? Нещо друго да мога да ви предложа? Някакви други неща? Ами, аз съм сигурен, че в инвентара на Лестер има доста интересни неща, които биха могли да ви заинтригуват.
На първо лице не е най-важна сигурността на нашите свидетели, така че мисля, че това е най-добрият вариант, който може да приемем от господина, ако нали, може да не ги предостави тези неща. Разбирам, разбирам. Ами, добре, но трябва да си поговоря с Лестер и да видя той какво точно би желал да получава в замяна на въпросният предмет. Няма проблеми. Делете колкото е нужно време. Понеже казахте вчера, че ще си сменяте номера, дали сте го сменили да ги разменим? Не съм си сменил номера, все още съм на стария номер. Нямам, както ви казах, бюджет. Точно, че не си ги разменихме, казахте да изчакаме 34 бона. И тогава ще ги разменим с постоянен ви номер, който ще остане. Да. Подал съм заявка за много девятки, но поне до момента още. Дори на мен не могат да ми съдействат. Нали, без да ги стимулирам финансово подобаващо. Ами, така са телефонните компании. Задират ви кожата. Точно така. Ми, добре, господин Кмете, ще направим така. Ако имате някаква информация, свържете се с нас. Аз бих могъл евентуално сега да направя това телефонно обаждане. Ще ми трябват някои минутки, ако може да ме оставите малко насаме тук в кабинета ми да проведа един-два разговора. За да може да се свържа с Лестер да видя той какво и как. Нали? Добре, ние ще слезем да пием едно кафе при секретарката ви, ще изчакам да бъдете готов. А ако срещнете някой по стълбите, коридора, помолете ги да изчакат, докато не бъдат повикани от секретарката ми. Разбира се, господин. Аз по интеркома ще ви пусна едно съобщение, но вие все пак също се погрижете, никой да не ме безпокои, докато не проведа въпросните телефонни обаждания. Добре, господин. Ами, господа, да слезем долу да пим по кафенце. Ауч. Добро виждане, господин. А, да. Довиждане. Сега вече първо трябва да се обадя на адвокатчето. Така, я да хапнем да пинеме. Един домат тук. Ще хвърляме домата по прозореца. Така. Опа, добър ден, мацка! Как е? Комета случайно да е горе. Това аз го чувам, ама... Аз все пак трябва да си му върна. Ало, здравейте, кмете. Здравейте. Бях ви казал, че ще ви се обада при първа възможност. Току-що ми приключи срещата. И ви връщам обаждането. Да, очаквах вашето обаждане. Аз през това време дори стигнах и до общината. Да се кача за 20 секунди догоре за два бързи въпроса или се посрещи? Ами, имам в момента да проведа едно телефонно обаждане с един доста влиятелен господин в нашия град, но мисля, че може да се срещне и с вас набързо, така че ако обичате, заповядайте, аз съм на предпоследния етаж. Окей, идвам горе. Окей, заповядайте. Този как си прилетя там, шивача? Как си прилетя шивача? На три червени светофара мина. Ба. А, млади! Как сте, господин Калов? Да, той... Не, той каза да... Моля хора да почакат, да почакат маничко, той ще ни извика. Аз реално чувам по интеркома какво се случва. Ами, само казвам какво ме е предал. Проблемът е, ако дам едни пари на доктора, защото утре заминавам.
Не знам, вашите оговорки с доктор добре, си добре. Седа близо до интеркома и чувам всичко, какво се случва. Добър вечер, господин полицай. Добър ден. Там са събрали още. Може би не сме достатъчно високо. Кой е адвокат? Вие да не сте се загубили, господин адвокат? Не, не, просто тук вече трима човека ме спират по пътя. Да се качвам ли, да не се ли качвам нещо? Да, заповядайте, правя изключение в момента, така че... Ясно. Аз направо ще се кача горе на последния етаж, така че направо там ще се видим. Но окей. Идвам. В смисъл дали може да ме баннете? За какво да те банна, не? Направо нагоре се качиме. В смисъл, това че закъснеш в оговорката си към някой, не значи по никакъв начин, че ще бъдеш бан, ти може да решите. Ще доста посетители, долу? Да, тежка е работата на кмета. Сигурен съм в това. Абе, само няколко бързи въпросчета, нали, господин кмете? Няма проблем, ние без това отдавна отлагаме тази среща, така че нещо се разминаваме. Кажете по какви въпроси. По принцип моите приятелчета къде се... Само секунда, изчакайте, че тук интеркома и тук хваща. Медиците взимат по 150, само ако ме ревегнат ли? Медиците взимат по 150 на ръка от човек, имам идея. Който ревегна, да. Да, т.е. искате да кажете, че това е защитена връзка ли? Да, абсолютно. Сигурен съм, че моят телефон не се подслушва. Защото разбрах, така беше ми споменато, че въпросите мои приятели са ги представили като организация. Вие нещо не сте бил доволен. Господата работят напълно легално. Да, какви точно са ви притесненията, ако мога да зная, нали, да споделите. Отделно, нали, другото, което исках да питаме. Господата нямат, нали, нито квартирка, нито... Нали, къде да се настанят, така че какви са преговорите, какво точно се случва, нали, да ми обясните за на 2-3, да не ви губя аз много от времето реално. Да, няма проблем, момент, че ми пада батерията на телефона, все пак, нека да си говорим по старомоден, традиционен, конвенционален начин. В общи линии това, което направих към този момент, защото както разбирате, вие сте човек, който се занимава с документи, вие сте правист. Само там, много, че... малко работа. Един момент, изчакайте само малко. Така, понеже доста хора тук са проявили интерес към една интересна позиция и поради тази причина днес ще има избор на нов шеф на таксиметровата компания. Така че аз днес направих една проверка и виждам, че дори в момента няма нито един служител, представител на таксиметровата компания на смяна. А пък на мен ми се наложи от пустинята да се придвижвам, търсих алтернативни, не толкова легални способи и средства за предвижване и честно казано съм бесен в момента. Бива ли така? Нямаше нито един, нито абсолютно нито един таксиметров служител на смяна, което при почти пълен град просто няма как да се случат тези неща. Поради тази причина смятам да назнача нов временен началник на таксиметровата компания, което обаче ни води до следващия въпрос. Аз се срещнах с временно изпълняващия
длъжност началник на таксиметрова компания. Един от тях, другият всъщност с заместника на шефа, който ми каза, че той всъщност не е човекът, който взима решение. Видя ми се така доста нерешителен. А другият така и не ми се представи до този момент. Все още не съм му видял очичките и не знам поради каква причина изпълнява тази длъжност. Нито един от тях до този момент не ми е потвърдил, че те имат реално оговорка с въпросната организация за някакъв вид защита, протекции или така нататък. А пък последва една среща с началника на болницата, който ми обясни, че цялата идея за съдружие, за преговори е било на база на някакви обещания, оговорки относно един доста екзотичен антибиотик, за който евентуално вашата представителите, т.е. клиент, вашите клиенти имат някаква информация, някакъв ноу-хау, някакъв knowledge. Но до този момент реално той не ми е казал, че това е организацията, с която той работи. Т.е. те не са взели реално окончателно решение, с което точно ще работят и по какъв начин ще си набавят антибиотика. Да, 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 разбирам, има пропуски с таксиметровата компания, това е ясно. Доколкото въпросният господин с болницата, днес като се прибрах, се прочетах имейла и реално въпросите господа, с които нали вие се видяхте и съответно аз ги представлявам, те са му направили цена, на която той не е успял да откаже реално. Доста по-добра цена от въпросните конкуренти, които те са имали. Но това трябва може би да го доуточните с него, защото той иска да подпише договор с въпросните господа и иска аз да присъствам съответно договора чудесно. Да бъде издаден от мен, разбира се. Да, да, чудесно. Това ни довежда до следващия въпрос. Вие дали сте си подготвили пакета с документи, които желаете да разполагате? Ами, по принцип ви бях задал какви документи ми трябват на имейл, че ви бях написал преди известно време, които все още не са ми предоставени, а вече мина доста така време. Да, да, съответно, точно в тази връзка, да. Точно в тази връзка бих искал да натисна малко секретарката ми по някои деликатни части, за да може все пак да се размърде и да си свърши работата. Коя от двете, чернокоста или русокоста? Че и двете, сякаш, добре сте ги избирал. И двете. Абе, попе, ама попа не е очен кмете, не става така. Едно по едно карайте. Добре. Аз бих желал да се срещна с шефа на болницата още веднъж. Ще го потърся днеска. Да видя все пак да, той какво ще ми каже. Разбирате, че всичко трябва да се проверява по няколко пъти. Относно следващият ви въпрос за това място, онази локация. Ние направихме проверки. Допитах се до службите. До полицията. До служби. Ами аз нямаше как да влезна. До полицията. Ами точно така. Вие ми казахте тогава. Самия вие ми казахте тогава, че аз като кмет трябва да се пазя. Между другото, благодаря ви за съвета. Че не бива да навлизам сам на територията, на имота. А пък понеже не успях... Това не съм го казал. Аз не присъствах. Аз бях в колата. Не знаех какво е ставалото. Благодаря, че ми припомнихте. Вярно, че беше някой от господата на въпросната организация, които ме посъветваха да не влизам сам вътре и поради тази причина все пак трябваше да намеря собственика на този имот, понеже той не присъстваше на кадастралния план. Поради тази причина с един от комисарите се разходихме до там да провериме кой е собственика, да потърсиме с кой бихме могли да преговаряме. В интерес на истината така и не открихме все още човека. Натъкнахме се на интересна документация, която аз съм предал в момента тук в общината, в имотния план за експертиза. Имаше някакви такива улики и следички, но пък се натъкнахме на малко смущаващи факти. Вие знаете ли... Смущаващи факти? Какво имате предвид с това? Господата, които обитават в момента въпросният имот, не са съвсем, как да кажа, чисти пред закона. Може би лека така
полека се движат на границата на закона. На ръба са, на ръба са. Е, на ръба, като не прекрачват закона е добре, ама на ръба. Сега и аз и вие знаем много добре, че във всяка една работа има деликатен момент, в който винаги си на ръба. Дори при полицейската работа е така, нали? И медиците са на ръба. Той пациент ще оживее или няма ли? Нали, то всеки е в един момент на ръба. Риска на професията, естествено. Добре, оставете ми още малко време. Предполагам, че тук до един-два дни ще успеем да ги издирим все пак и да ги понатиснем малко, да проведем преговори. Mm-hmm. Аз единствено бих искал да видя някаква документация от страна на господата, да видя те по какъв начин, какви дела имат, какви заслуги имат в града, за да може да имат легално право за действие тук, какви точно са им идеите, какво смятат да правят, какви ще им бъдат приходите. Да, това е пределно ясно, на това работят момчета доста сериозно. Чудесно, знаят. Трябва да има проектоплан. Точно така. Добре, ако не възразяват, аз в момента имам много важен въпрос, който трябва да отнеса на едно друго място в момента, така че с вас да се чуем малко по-късничко. Ми ще се доразберем по-късно и да, ще ви пратя имейл, че с останалата документация или ако искате с цялостната отново. Както желаете, както на вас ви е удобно. Цялостната документация е добре, за да цялостната. Може... Да, цялостната документация е пълна. Да няма пакет. Пропуски, да няма пропуски, така. Точно така. Всичко и лека работа. Да, до скоро. И успехи. Айде. Така. Аз обаче трябва да свърша едно друго нещо в момента. Сега ще се обада на Лестер. Защото имам още едно последно нещо да направя, защото долу ме чакат... не тук. Долу ме чакат полицаите. Да им дам... Така. Just a moment. Така, сега ще трябва да им направя... Сега ще трябва да им направя нещо. Е, да видим, се обадим на Лестер. За съжаление, обаче Лестер в момента не ми отговаря. Поради тази причина ще му отложа делата малко на господата полицаи. Ще ходим бързо да си свърша една друга работа. При медицинска помощ ще си длъжен да ядеш 150 на ръка. Абсолютно верно. Аз за днеска повече няма да приема. Някъде ходят хора. Здравейте, господа миньори, или поне един от вас. Срещнахме долу един господин, той каза, че няма никой при вас и... Ами дам, аз вече не приемам за днес. Кажете по какъв въпрос, ако е нещо бързичко, спешно, такова. Ами вчера, нали си спомняте вечерта, дойдох и аз си още едно момче. Там за онова. За кое? Не, специална книжка. Сещате ли се? Сещам се. Ами, ще може да разговаряме или... Да. Изпуснах момента. Да, айде, кажете. Добре, ако може само на четири очи да разговаряме, че... Да, аз слизам долу, няма проблеми. И кмете, размишлявахме... Секретарката ми, дали ви притеснява? Аз мисля, че тя не би трябвало да ви притеснява. Не, щом сте избирали, вие, вярвам ви напълно. Така да погледна тук план график, какво имам за следващата седмица да правя. Слушам. Доколкото си спомням миналия път, вие ми казахте, че може да ми дадете някаква рецепта за оръжия.
Какви пистолети? Така. Ами... Това си избрахме. Избрахте си да може да... Да преговаряте с Лестър за... за получаване на оръжие, така ли да разбирам? Да, да. Какъв тип оръжие искате да получите от Лестър? Ами... Аз, доколкото разбрах, доколкото вие миналия път ви казахте, пистолети може, ама ако може друго... Аз питам какъв вид пистолет би бил интересен за вас. Аха. Размина ми се. Ами този 50 калибровия. Ако 50 калибровия... Лестър говореше за, така, за доста голяма неприязан за, за това оръжие. Така че по-скоро аз си мисля да бъдете малко по-скромен в исканията си. Да не скачате толкова, толкова високо от място, защото може да паднете. Oh, fuck. I can't believe you've done this. Аз между другото наскоро бях до стрелбището и разглеждах едно доста интересно оръжие. Хагаш, мерси за хоста. Нарича се нещо от порядъка на SNS пистол, CNC пистол или нещо такова беше. Някакъв пистолет беше доста интересен. Добре, кмете, само такива, само SNS пистол, няма нищо друго. Това е избор. А вие какво очаквате? Снайпер може би? Няма как да стане. Лестър е почетен човек и няма се забърка с твърде опасни оръжия. Няма да изложи градът на опасност. Пък за който и да било. Момент, само да погледна. Аз си водих едни определени записки миналия път, когато си говорих с него. Сега ще погледна той на какво беше склонен да преговаряме, ако ставаше въпрос въобще за, за пистолети. Казвате пистолет 50 калибров. 50 калибров. Да, пистолет. Да. Това ще бъде доста, доста сложен преговор с Лестър. Но мисля, че бихме могли по някакъв начин да издействаме някакво споразумение. Все пак помислете за SNS пистолета, който е. Имаше нещо друго. Добре, хайде, ще си помислим. Може и да измислим SNS пистолет. 50 калибров. Добре, дайте ми малко време. Ще направя всичко възможно за вас. Ще видите, аз съм добър човек. Естествено, нали, ще трябва да се стимулираме взаимно по някакъв начин, но това се подразбира. Това е в реда на нормалните отношения. Разбирате какво имам предвид. Да. Добре, свободна сте да си. А добре, ходите. Ако... Само момент, ако толкова се не може да го издействаме това за този 50 калибров, тогава то с малкия комбат пистол, дето е. Нека да си поговоря с Лестер, аз не съм специалист по оръжие, не съм експерт, за мен оръжията са опасни, не обичам такива, заради това нека да си поговоря с Лестер и ще ви дам отговор. Добре. Ще го натисна все пак за първото ви желание, ако има възможност. Ако не, ще измислим нещо интересно за вас. Окей. Добре, всичко хубаво. На вас. Айде, лека. А само хората, които са били таксиджири, могат да се включат в шефското място. Не! Всеки, който ми предостави хубава, разумна програма, ще може да се джойне, да се пробва да стане човек, който ще въведе таксиметровата компания. Може fuck. I can't believe you've done this. Мерси за хоста. Така. Отиваме към лицензния център. Само по сгради ходиме. Е, обаче господата полицаи ми трябват. Здравейте, господа. Изчака ви се чаканката, доколкото разбирам. Да, Лестър за сега не ми отговори, за съжаление, но
Вярвам, че ще успея да преговарям с него, така че ще ви намеря да ви кажа в последствие неговото предложение какво би било и ако то е разумно за двете страни, тогава ще имате сделка, ако не, тогава ще преговаряме за решения, които биха били изгодни за двете страни. Това е всичко, което мога да направя в момента за вас. Мога да потвърда, че той има интерес към тази сделка, но от вас и от него зависи дали ще стигнете до някаква спогодба. Разбира се. Ами, ще чакам да чуем неговата оферта. Абсолютно. Да, ще си обсъдите нещата заедно, ако ви е изгодна за двете страни. Ще имате сделка. Аз, между другото, и други неща трябва да обсъда с Лестер и за друг предмет, така че ще си имам разговори с Лестер. Разбирам, че не сте таксиметрова компания, да ме хвърлите до някъде. Ами, до където кажете, няма проблем. И до гаража, да отида да си взема колата, би било окей. Okay. Господин Петя, може да пропуснах една точка да споменем. Може ли набързо да ви вметнем тук? Ако не е много гореща точката, давайте набързо, вмятайте тук. Ами, аз мисля, че доста хора се оплакват от това нещо, както ние, медици, механици. Става въпрос за заплатите. Вече заслужаваме малко по-високи заплати. Заплати. Бърза точка. Вие сте голям шегаджия. Бърза точка. Добре. Хареса ми. Бърза точка. Ами, бързо е, само да ви е споменал, пък за вас е останалата работа. Добър опит, да ме хванете пред общината по такъв сериозен въпрос, по къси гащи. Ами, просто пропуснахме това да. В офиса. Хубаво, добре, когато му дойде времето, тогава ще го обсъдим, господа. Сега не мога нито времето, нито мястото, нито, нали. Разбираме. Айде да се повозиме, че имам още малко работа да свърша. Докъде ще пътуваме? Честно казвам, трябва да отида до лицензния център, но предпочитам да го направя с личен автомобил, така че до гаража там, пред пилбокс. Добре, колега, ти ли ще го метнеш ли аз? Ами, както решите, на мен не ми е проблем. Така че ако вие имате някакъв проблем. Няма значение. Добре. Да, който си няма работа, трябва да търваме. Накарай кмета до гаража, аз ще имам да видя какво се случва. Дайте. Добре. Ами, давате с мен, господин кмете. Да, аз си тук с кола. Да, ние сме паркирали на едно място. Аз всъщност така като се сетих, едни господа, едни хипари бяха услужили с едно превозно средство на заем, ако още е тука. Ако още е тук, може да и да се самообслужа. После, що градинката там е изорана? Да, тук си ми е. Да, господа, всичко е наред. Господата, които ми дадоха ванчето да се повозят, то си още тук, така че освобождавам ви за момента. Благодаря ви. Добре, господин Петя. Всичко хубаво. Всичко хубаво на вас, кмете. Чао. Дори не го заключих. Окей, чека се обаче, бях изключил двигателя. Аварийните седяха. Ох, си взема. Колко може. Пуснем другия мигач, ще сложим коланчето, зад мен е полицай. Все пак. Да, сега ще трябва да стигнем до гаража. Защо не съм си сложил колан? Стигнем до гаража. Добре, аз трябва да гласувам с другото правилото за десен зелен червен, също да може да се завива. Ето не може. Ей, бърната ще плащаш. Верно, че трябва да чакам. Той полицей няма ли да се
поразбърза малко. Така. Тя, нали няма да кажеш след мене? Ни изпреварили, това не може да се движи, бе. Аз сега така ще направиш. Ще паркирам си, бе. Ще го пусна си. Здрасти, прогеймер. Ти ме си вземе колата. Къде ли че си на център? Не, това е... Се някой ще го разбере. Хилфенгер. Е, не можах да мина, бе. Тихо, спокойно, бълче. Не, бе, там няма. Така, чакаме. Здрасти, Тмато. Така. Аз избирам да е зелено. Страх нас не ние. Да, светофара свети зелено, нали? Дрещи кожата на хората. Само на тези, които искат специален телефон. И на някои други. Защото тези, които искат да се отличават, кмета... Нали? Така, аз иска пресече. Аз пресича. Добре, това беше камион. Чух го. Настръхнах. Усетих го. И ми се размина. Някой служител? А така, то си е парията ти отвърват. Той ще иска нещо по-специално. Аз ще ти даря кожата. Ще видим. You never know. Така. Ти постоянно искаш нещо, бе. Кой? Кой постоянно иска? Чарли ли? Чарли само иска нещо, бе. Хайде, отваряйте тази бариера, бе. Двигателя. Ето, отварям капака. Двигателя трябва да е отзад. Ето, тук долу. Защо няма двигател? Трябва да е тук отдолу. Ебе, Рокстър. Защо това копче виси във въздуха? Ключалката виси във въздуха. Найс. Fix your game. Защо не лопнеш сървъра да е на first person? А, обсъждаме го в един прекрасен момент за хората, които са хардкор играчи, си играят по този начин. А пък... евентуално да имаме ивент, който да бъде един път седмично. Който да бъде на first person. Двигателя на това чудо е по средата.
Окей. Трябва да смъкваме цените на колите, че имам много пари за харчане. Чарли, спокойно. Кмета има начин да ти вземе парите. Така. Понеже още не съм си я вкарал, затова ще си ще направя така. Това ще ми... Всъщност това ми е служебната кола, ако не знаете. Просто още не съм си довършил джоба. Поради тази причина. Днеска действам по този начин. Добър ден! Здравейте, здравейте! Абе, да знаете случайно на кое ето онзи миниван, така да го нареча? Не е ли ваш? Аз мислех, че е ваш. Не, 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 не. Аз до сега бях ето там отзад, във вратичката, там отзад. Там отзад във вратичката ли? Че как сте били там? Ам през вратата и просто сега се завърнах. Посидях малко там, пинах едно кафенце и се върнах. Разбрах, разбрах. А вие какъв сте? Вие кой сте? Аз съм Марио, приятно ми е. Здравейте, Марио. А вие какво работите, Марио? Ами да, съм миньон. Копам роди и хода по обекти с един камион имам служебен. И с него отзад товаря. Аха, разбирам. Ами ако искате, ползвайте го ванчето, в смисъл, ако не ви хванат, нали? Не, аз имам една ладичка, но все пак да питам. Ами се здраве да си я ползвате. Наро, чакайте само да затворя вратата, чакайте. Айде, всичко хубаво. И на вас, след ден. Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?